Във връзка с коментарите и обвинуванията от ръкометният клуб Борец, би се искало да ви го кажем следното. За жал, някой от управата на ръкометният клуб Борец го почитува градоначалникът, кога трябва да ги вработи нините черки, сна и синови, а кога трябва да се сборува реално и истините за състоите, тогаш градоначалникът мече. Ако трябва да ги вработи нините деца, тогаш чин. Но нека им служи на чест, сакам да го кажам следното. Аз не съм цар на община Велес, аз съм градоначалник, избран на непосредни избори, аз мога да ги почитувам законите и отлуките на СОЕ. Бюджетът на общината и програмата за спорт на мой предлог ги носи СОЕТ на община Велес. СОЕТ на община Велес по програмата за активности в областта на спорта за 2018 година от вкупно 5 милиони и 6 хиляди денари поддръжка за спортските клубови, 1 500 000 денари има определено за ръкометният клуб, градският ръкометен клуб Борец. Аз като градоначалник и общинската администрация редовно всеки месец по 125 000, значи ако се подели 1 500 на 12 месеца или 125 000, дори и ратата за юли месец е преферена. Значи ние не дължиме нито един ден. Аз съм должен да го реализирам бюджетът така, както ще го донам в Съветът на община Велес. Аз не можам ни ден да изплатам надвор от това, що е предвидено. Доколко Съветът на община Велес отлучи нещо да менува, трябва да се направи ребаланс на бюджетът, трябва да се направи измена в програмите, за да се скратят от някъде финансови средства, кои би се додали за ръкометният клуб Борец. Кога би имало можност, аз би им дал и 10 милиони денари. Аз съм пораничен спортист и знам какво значат парите за клубовите, но не е добро това, що го има направено предходното ръководство на общината, с това, що го регистрирали като акционерско дружество в 100% собственост на общината, само градският ръкометен клуб, също го фаворизира общината само той клуб, а ги занимарува всички други футболския клуб, Борец, лекарския клуб, пешакарския клуб и всички други. Други спортове. Ние как община мора да бъдем правични, да ги разпределуваме средствата на честен начин и да ги поддържуваме всите спортски клубове, които постоят на територия на община Велес и да ги помагаме в рамките на нашите можности. Минатата неделя имахме седмица на економическия съвет на градоначалникът. Имахме презентация от представник от управата за явни приходи. Сакам да знаете дека се обидувам на този начин да влиям през бизнес заедницата от Велес. Има законска можност, всите фирми в Македония и велешките фирми, дел от данъкът на добивка, що го платя за държавата преку управата за явни приходи, наместо за държавата преку управата, може да го платят како спонсорство за спортските клубове. Различно е колко е износът в зависимост от видът на спорта, от 40%. Значи, ако има някоя фирма добивка на 1 000 000 денари, 400 000 денари може да изтвори, да речем, за футболски клуб Борец или за някой клуб. Това не знам колко го знаят бизнесмените от Велес, колко го знаят спортските клубови, но сакам да апелирам и до бизнесмените, и до спортистите. Нема АИР и нема перспектива спортът от Велес, доколко да се фокусира само на добивание на средства от бюджетът на община Велес. Само яко стопанство, а во случай с оглед на законска регулатива, може много да помогне за спортът по градот. И аз верувам дека оваа прилика, која ја дадат законите, ќе изкористат много наши собрадени бизнесмени и дека во наредниот период ќе издвојуваат много повече средства за спортот, што би било единствено исправно решение. Инако сакам да знаете дека според законот за локална самоуправа во членот 22, во кој се регулирани надлежностите на общините, точно е предвидено общината што треба да финансира, значи общините не се надлежни да финансираат врвен спорт, туку пред се училишен спорт и масовен спорт. Тоа е истината и јас апелирам до ръководството на ръкометниот клуб, Борец, за сите спортски клубови, своите барања пред се да ги насочат кон бизнес заедницата, да влезат во сериозна кампања, да им објаснат за поводностите што им ги нуди законската регулатива, за својот дел од данокот на добивка, да го насочат за спорт, за тоа ќе добијат
съответен документ от агенцията за млади и спорт и това ще биде признато како да платиле данък на този.